Слава на Бога! Господ подготвя всеки един от нас в името на Исус. Нека да се молим. Наш Татко, ние Ти благодарим за тази възможност отново да дойдем да изучаваме Твоето Слово. Благодарим Ти за откровението, което ни даваш от тази книга на откровението на Исус Христос. И Господи, докато говорим за идването на Господа днес, Ти да ни помогнеш ние да се подготвим в името на Исус. Така че когато Господ дойде, нито един от нас, работниците в църквата, членовете в църквата, водачите в църквата, всеки един, никой един да не бъде оставен в името на Исус. В името на Исус се молим. Днес разглеждаме 7 и 8 стих на Откровение, 1 глава. Моля, отворете си Библията на Откровение, 1 глава, 7 стих. Ето иде с облаците и ще го види всяко око. И ония, които го прободоха, и всички земни племена ще възридаят поради него. Така е. Амин. Аз съм Алфа и Омега, началото и края. Казва Господ Бог, който е, и който е бил, и който ще бъде, всемогъщия. Като разглеждаме за неизбежността на второто пришествие на Христос, ние ще видим този драматичен и славен момент за програмата на Бог за църквата, за света и за Израел. И в 7 стих това нещо започва с ето иде. И всъщност Йоан беше развълнуван. И не само това, той преустанови всяко друго нещо. Има нещо, което той трябваше да се забележи, нещо, за което трябва да се развълнува човек. Нещо, което е преминало през всичките векове до този момент, и той каза ето. Повече от 30 пъти е имало неща, за които Йоан не е имал друг начин, по който може да се изрази за тях, освен да каже ето. Ето. Вижте, това е великото събитие, това е великото изпълнение и очакване на хората на Бог. Ето иде с облаците. Всъщност идването на Господа е темата на книгата на Откровение. Всичко в тази книга посочва и насочва вниманието ни към това, че Христос идва отново. Ще забележим 7 пъти как второто идване на Господ е специфично споменато. Първо, ето иде в Откровение 1 глава 7 стих. Второ, дръжте това, което имате, докле дойда. В Откровение 2 глава 25 стих. Ето ида скоро. В Откровение 3:11. Четвърто. Ето ида като крадец. Благословен този, който бди. Откровение 16 глава 15 стих. И накрая 5 и после 5. Ето ида скоро. В 22 глава, 7 стих. И ето ида скоро. В 22 стих, 12 стих. Ето ида скоро. И накрая в 20 стих. Важността. Оня, който заявява, казва, сигурно си идвам скоро, навярно и да скоро. Амин, дойди Господи Исусе. През цялата книга той казва, аз идвам, аз идвам, аз идвам, аз идвам, аз идвам. И когато го казва 7 пъти това и го повтаря 7 пъти, това може да сте сигурни, че това е съвършеното в очакването и в сигурността на това, че Христос ще дойде. Това е първото пророческо изказване в книгата на Откровение. Ето, иде. 1:7. И това е и последното пророческо изказване в Откровение.
Със сигурност идвам скоро. Това е първото пророческо изявление. Ето ида. И самото последно пророчество в Откровение е ето ида. От тук можем да разберем неизбежността на идването на Христос. Той със сигурност ще дойде. Ако разгледаме Библията, Библията е книга, която съдържа множество пророчества. И пророчествата означават предсказване на бъдещи събития. И самите пророчества заемат 1/5 от Библията. И като разгледаме Библията от Битие до Откровение, от началото до края, 1/5 от писанията са пророчества. И тогава 1/3 от всички пророчества от Библията се отнасят за второто идване на Христос. Има около 660 пророчества. И 333 говорят за Христос, и от всички тези 333, 109 от тях говорят за първото му пришествие и 224 от тях има да се изпълнят все още при второто пришествие. И така се вижда важността на пророчеството относно Христос от 46 старозаветни пророка. Не казах 46 книги в Стария Завет. Има само 39 книги в Стария Завет, но от 46 старозаветни пророка, по-малко от 10 от тях са говорили за първото му пришествие, докато 36 от тях са говорили за второто му пришествие. Колко важно тогава е второто пришествие на Господа. Че 1100 библейски места в Стария Завет говорят за това. А като дойдем в Новия Завет, един от всеки 25 стиха в Новия Завет пряко се отнася за второто идване на Христос. Можете да направите едно сравнение в това, че всеки един път, когато Библията спомене първото пришествие на Христос, то еквивалентно на това тя споменава 8 пъти второто пришествие на Христос. Като разгледаме цялата Библия, при всяко едно споменаване на първото пришествие, същата тази Библия споменава 8 пъти второто идване на Христос. Самият Исус Христос говори за второто си идване 21 пъти. И в Новия Завет 50 пъти ни се казва да бъдем готови за Неговото идване. Второто Христово пришествие е най-важното нещо в Божието Слово. Всичко това ни кара да обърнем внимание на неизбежността на второто пришествие на Христос. Посланието ни е разделено на 3 части. Първо, славата на второто пришествие на Христос. Славата на второто пришествие на Христос. И второ, радостта и скръпта при второто идване на Христос. От една страна радостта, щастието. От друга страна тъгата, скръпта, мъката. Второ, радостта и скръпта при второто пришествие на Христос. И тогава третата точка, гаранциите от страна на Бог за второто пришествие на Христос. Гаранциите от страна на Бог за второто пришествие на Христос. Да разгледаме първото. Славата на
Христовото второ пришествие. Откровение, 1 глава, ще прочита втората част на 7 стих. Ето иде с облаците. Това е славата. Това е славата на идването на Синът на Бога. Той дойде първия път в смирение, сега втория път идва в прославяне. Първия път дойде за да жертва, втория път идва за да царува. И се казва, ето, вижте, погледнете, преустановете всяка друга дейност и внимавайте в това, което се случва, защото ето той иде с облаците и всяко едно око ще го види. И даже тези, които са против него, всички те ще бъдат възхитени от това, което се случва. В Данаил 7 глава 13 стих, Данаил 7 глава 13 стих, и видях в нощните видения един, който приличаше на човешкия син, идещ с небесните облаци, и дойде до древния по дни, и дойде близо до него, и на него му се даде славата и царствата и властта на всичките народи и езици, и те ще му служат. И неговото владичество е вечно владичество, което няма да премине. И неговото царство е царство, което няма да се разруши. Славата на второто пришествие на Христос. Той иде с облаците. И той идва с сила. И той идва в могъщество. И той идва за да царува. Исус Христос самият спомена това, когато говореше на собствените си ученици. Той каза, че отново той ще дойде в Матей, 24 глава, от 30 стих, и тогава ще се яви знамението на човешкия син в небето. Специално знамение. Знамение, което не принадлежи на никой ангел, на никой човек, на никой друг. Това е едно специално знамение. Знамението на човешкия син ще се яви в небето. На небето. И тогава ще заплачат всичките племена на света. Защото ще го видят, идещ в небето с сила и голяма слава. В Матей 25 глава. В 31 стих. 25, 31. Когато човешкият син дойде в славата си. Виждате ли? Славата е свързана с второто пришествие на Христос. Винаги, когато четем за него, се казва, когато човешкият син дойде в славата си. И всичките святи ангели с него. Тогава ще седне на славния си престол, отново славния. И ще се съберат пред него всичките народи, и той ще ги раздели един от друг, както овчарят разделя овците от козите. И ако разгледате Марк, 8 глава, в 38 стих, 8 глава, 38 стих, който се срамува от мен и от думите ми в това извратено и греховно поколение, също и човешкият син ще се срамува от него, когато дойде в славата си, в славата на Отца си, със святите ангели. Отново виждате славата на второто пришествие на Христос. Когато дойде, той ще дойде с слава. И всичките старозаветни и новозаветни писания ни осигуряват, че Христос ще дойде отново. Как първия път той дойде в смирение, но втория път няма да дойде в смирение, той ще дойде в слава, за да царува. В Марк 13 глава, 26 стих, 13-26, и тогава
ще видят човешкият син, идещ в облаците с сила и голяма слава. И тогава той ще изпрати ангелите си и те ще се съберат от четирите краища на земята до четирите краища на небето, до краищата на небето. Виждате славата, с която Христос идва, Господ идва и идва отново. И затова Йоан каза, ето иде с облаците. В Лука, всеки един говори за това, в Лука 21 глава, виждаме, че той отново ще дойде и ще дойде в слава. Лука 21 глава, 25 стих. И ще станат знамения в слънцето, в луната и в звездите. И по цялата и по земята бедствия на народите, които ще бъдат в недоумение поради бучението на морето и вълните. И в 26 стих, човеците ще премират от страх и от очакване нещата, които ще постигнат Вселената, защото небесните сили ще се разклатят. И тогава ще видят човешкия син идещ в облаците с сила и голяма слава. И когато почне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото изкуплението ви наближи. Всички тези неща, за които говорим, не са се случили все още. Когато дойде първия път, той не дойде с облаците. Когато дойде първия път, той дойде тихо в Витлеем. Той дойде тихо в Израел, той дойде тихо и никой не го разбра, докато не дойдоха тези мъдреци от изток и не видяха звездата. Но когато дойде следващият път, той няма да дойде така тихо. Няма да се роди в ясла, той ще дойде в облаци на слава. В Колосяни 3 глава, от 4 стих, когато Христос, който е нашият живот, се яви, тогава и вие ще се явите с Него в слава. Виждате, че има връзка между идването на Господа с славата. Винаги слава, слава, слава всеки път. Второ Солунци, 1 глава, от 7 стих. Второ Солунци. А на вас оскърбените да даде утеха, както и на нас, когато се яви Господ Исус от небето с своите силни ангели в пламенен огън, за да даде възмездие на уния, които не се покоряват на Бога, и на уния, които не се покоряват на благовестието на нашия Господ Исус. Такива ще приемат вечно наказание. Наказание да бъдат вечно погубени от присъствието на Господа и от славното явление на Неговата сила, когато дойде в оня ден, за да се прослави в своите светии и да се покаже чуден между всичките повярвали, следователно и между вас, защото и вие повярвахте нашето заявление. Той ще дойде с голяма слава. Първо Петрово, 4 глава. 7 стих. В 7 стих. А краят на всичко е наближил. И тъй живейте разумно и трезво, да бдете в молитва. И в 13 стих. Но радвайте се, задето с това вие имате общение в страданията на Христа, за да се зарадвате премного, когато се яви Неговата слава. Той идва отново. Казах, че Той идва отново. Пришествието на Господ е важно. И има много неща, които не насочват вниманието към пришествието на Господа.
Има много неща, които изискват Христос да дойде отново. Първо, обещанията на Бог изискват Христос да дойде отново. Далеч от Битие, в 49 глава, от 10 стих, Господ обеща, че Той ще дойде и ще царува, ще управлява. Това обещание изисква Христос да дойде отново. В Псалми 2 глава се казва, че ще дам народите за Твое наследство и ще ги управляваш с желязна тояга. Това обещание на Бог изисква Христос да дойде отново. Когато дойде първия път, това не се беше случило. Второ, самите думи на Исус Христос изискват Той да дойде отново, защото Той каза да не се смущават сърцата ви. Вие вярвате в Бог, вярвайте и в мен. В дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И ако отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си. Тези думи на Исус Христос изисква Той да дойде отново. Трето, програмата за църквата изисква Той да дойде отново. Защото Христос има програма за църквата. И тази програма за църквата изисква в кулминацията, в крайната точка на програмата за църквата, Христос трябва да дойде. И затова няма начин да се избегне това Негово идване. И тъй, братя, в Яков 5:7, останете твърди до Господнето пришествие. Ето, земеделецът очаква скъпоценния плод от земята и търпи за него, докле му навали и ранния и късния дъжд. Останете и вие твърди, укрепете сърцата си, защото Господнето пришествие наближи. Програмата на Господ за църквата изисква Той да дойде отново. И четвърто, програмата за народите. Програмата на Бог за народите също изисква Христос да дойде отново. В Йоил 3 глава ще събера всичките народи и ще ги събера в Йосафатовата долина, долината на решенията. И всичките народи ще се съберат. И самият Исус Христос каза, когато Той дойде, ще събере всичките народи, някой от ляво, някой от дясно, и ще им каже тези от дясно, елате в царството на Отца си, направено за вас от създаването на света, а тези от лявата страна ще каже, отидете се от мен. И когато си мислите за програмата на Бог за народите, тази програма на Бог за народите изисква Христос да дойде отново. Пето, програмата на Господ за Израел. Бог не е приключил работата си с Израел. И Божията програма за Израел изисква Христос да дойде отново. Всички тези неща очакват своето изпълнение. Затова със сигурност Христос ще дойде. Исаия 59 стих, 59 стих, 20 глава. И ще дойде изкупител в Сион за ония от Яков, които се обръщат от престъплението си, казва Господ. А от моя страна, ето моя завет с тях, казва Господ. Духът ми, който е на мен, и словата ми, които турих на теб, които турих в устата ти, не ще липсват от устата ти, нито от устата на потомството ти, нито от устата на тяхното потомство, от сега и до века, казва Господ. Това е програмата на Бог за Израел. Израел още не е стигнал до това положение, не се е изпълнило това нещо в неговия живот да приеме Месията. Програмата на Бог за Израел изисква Христос да дойде отново. Седмо, смирението на Христос изисква Той да дойде отново.
Погледнете как се отнесоха към него, как го третираха. Царят на царете, Господа на господарите, и му поставиха кръст да виси на него. Вижте как се държаха с него, с трънния венец, как го унижиха. Мислите, че това ли ще бъде последното третиране, последният начин, по който се отнасят с него? Не! Смирението на Исус Христос изисква Той да дойде отново, за да знае целият свят, че човекът, по който се отнесоха по този начин, не е обикновен човек, а е цар на царете и Господ на господарите. Седмо, очакването на светиите. Като видите как светиите са преминавали през гонения и преминават, и се казва в Библията, че Господня е земята и всичко, което живее в нея. И вижте как ние, децата на Всемогъщия Бог, които сме деца на Всемогъщия, вижте как сме преследвани, как се отнасят към нас и как се отнасят към нас в света. И ви питам, това ли е начинът, по който това ще приключи? Така ли ще стане? И когато царуваме в него, по този начин ли ще бъде? И ние копнеем за това и си казваме, така ли ще се остане всичко? Царски синове и дъщери да бъдат отнасени, да се отнасят към тях по такъв начин, трябва да има промяна. Очакването на светиите на Бог изисква Христос да дойде отново. И Христос ще дойде. Господ ще дойде. Той идва. И както Христос дойде първия път, тогава го видя в смирение. Но когато дойде втория път, тогава ще го видят в величие и слава. Той ще дойде с облаците, с небесна слава, неописуема слава. Славата на идването на нашия Господ няма паралел в историята, няма сравнение. Спомнете ли си, когато учениците бяха в хълма на преображението и видяха в онзи свят хълм присъствието, лицето му беше светло като слънцето и той светеше изключително, блестеше като светлината, облеклото му беше бляскаво, видяха славата му, величието му на хълма. Тогава Петър и Йоан, Яков, това е нищо. В сравнение с това, което ще дойде. Защото славата, в която той ще дойде, във второто пришествие, ще бъде несравнимо по-голяма, безкрайно по-неописуема. Представете си, колко величествена ще бъде тя. Христос идващ с присъстващата светлина на милиони слънца. Сега, това слънце, което е тук, то ще бъде потъмнено и луната ще се обърне в кръв и всичко ще бъде тъмно. И изведнъж Исус ще дойде в слава, в присъстващата бляскавата светлина на милиони слънца. И изведнъж ще бъде изключително ярко. И не само това, той ще бъде с милиарди, хиляди по хиляди, десетки хиляди по десетки хиляди ангели в присъстващата се слава. Изведнъж, когато всичко е тъмно и слънцето било потъмнено и луната обърната в кръв и човек няма да може да вижда нищо и се оглеждат и като не могат да виждат нищо, няма да има звезди, няма да има слънце, няма да има луна и изведнъж всички те ще гледат, ще чакат и изведнъж Христос в бляскава слава на милиони слънца. Изведнъж и всеки ще го види моментално и ще знае, че нещо става. И когато те видят всички тези ангели, хиляди около него, и тогава светиите на Бог в бели дрехи на праведността и изведнъж милиони и милиарди такива светии в бяло, и когато видят всичкото това да се случва,
в облак. Ще видят човешкия син идва в облак. И те ще видят победителя, те ще видят всемогъщия, те ще видят славния, царят на царете и царуващия сред ангелите и сред изкупените. Всички тези, когато видят всичкото това, ще осъзнаят, изведнъж ще разберат какво се случва и ще започнат да плачат, да скърбят. Той дойдва. Той ще дойде. Той ще дойде. Старият завет и Новият завет ни казва, че Той идва. Пророците и апостолите ни казват, че Той и проповедниците, че Той ще дойде. Христос ще дойде отново. И вярата на светите ни напомня, че Той ще дойде. Всичкото това насочва вниманието ни към самият факт, че Христос ще дойде отново. И аз се моля, че да бъдеш готов, когато Той дойде в името на Исус. Втора точка. Радостта и скръбта, тъгата при второто пришествие на Христос. Радостта и тъгата при второто пришествие на Христос. В Откровение 1 глава от 7 стих. Ето, Той иде с облаците и ще го види всяко око и ония, които го прободоха. И ще възредаят поради него всичките племена. Всяко едно око ще го види, също тези, които го прободоха. Всичките племена на народа, всичките народи на земята, те ще плачат заради него. Когато Христос отново дойде, Той идва видимо в цялото човечество. Той идва в света и света ще го разпознае. Първият път Той дойде в една забулена слава. Неговата слава беше забулена, беше покрита. Но вторият път, Неговата слава, Неговото величие, Неговото всемогъщество ще бъде видимо. И онези, които го видят, как Той слиза с облак на слава, те ще разделят на две групи. Първа група, тези, които го прободоха. Кои са те? Това е Израел. Това са евреите. Това е първата група. Хората, които го прободоха, израелтяните, те ще го видят. И втората група, всичките земни царе, кои са те? Езичниците. Някои ще се радват, други ще скърбят. И тези, които скърбят, ще плачат поради него. Първата група, които го прободоха, отнасяща се за евреите, за израелтяните, те все още очакваха Месията и те не познаха, когато Той дойде първият път и все още ще го чакат. Те все още го чакат. И когато дойде вторият път, Той ще дойде в слава. И като разучаваме книгата на Откровение, ще забележим нещо, че по времето на голямата скръб, много от тези евреи ще бъдат спасени. И ще очакват идването на Христос. И когато в край на кращата Той дойде, тези хора, които са минали през скръбта от евреите, които всъщност са били спасени, те ще плачат поради него. Сълзи на радост, сълзи на съжаление, че не са го разпознали първият път. В Захария 12 глава, от 10 стих. Захария 12 глава, 10 стих. And I will pour upon the house of David
А на Давидовия дом и на иерусалимските жители ще излея дух на благодат и на моление. И те ще погледнат на мене, когото прободоха. Дух на благодат и на моление. Те ще погледнат на мене, когото прободоха. Това означава, когато се излее духът на благодат и на моление, това не е времето преди кръста, не е времето преди Исус да дойде първия път. Това е след като беше Той прободен. Те ще погледнат на мене, когото прободоха, и ще плачат за Него, както плаче някой за едничкия си син, и ще скърбят горчиво за Него. Те ще скърбят сега. Спомнете се сега, те имат благодат, те имат дух на моление и говорят на Бог. Те са щастливи в крайна сметка. Те са видяли светлината най-накрая. Те ще бъдат в Божията благодат в края на краищата. И те ще се молят най-накрая. Ние видяхме нещо. Ние разбрахме Месията, кой е Месията. Но колко тъжно ще бъде. Защото те не са го разпознали първия път. И са го проболи, и са го разпнали. И ще има... И някой както плаче за единия си син. И горчиво ще плачат. И тогава в 11 стих. И в оня ден ще има голямо жаление в Иерусалим. Както жалението при Ададримон в полето Магедон. Земята ще жалее. Всяко домочадие насаме. Домочадието на Давидовия дом насаме и жените им насаме, домочадието на Натановия дом насаме и жените им насаме, домочадието на Левиевия дом насаме и жените им насаме, домочадието на Семея насаме и жените им насаме, всички останали домочадия, всяко домочадие насаме и жените им насаме. Те ще могат съжаляваме. О, колко съжаляваме за това, което сме сторили. Но в крайна сметка ще бъдат и радостни, защото самият Бог е излял на тях дух на благодат и дух на моление. И в същата книга на Захарая, в 13 глава, 13 глава, 1 стих. И в оня ден ще се отвори извор за Давидовия дом и за иерусалимските жители, за грях и за нечистота. Този извор ще се отвори. И този грях ще се изчисти. И в 6 стих. И ако го попита някой, какви са тия рани помежду мишците, толкова свободно ще се държат с царя си. Ще могат да го попитат такъв въпрос. Откъде са раните между мишците? И тогава ще отговори. Това са раните, които ми нанесоха в дома на приятелите ми. Толкова свободно ще можем да се обръщаме към него. В дома на приятелите ми. Приятели. И това са приятели. Те заедно с него ще бъдат съюзени, събрани. Те ще го обичат толкова много. Този, който са отхвърляли преди. И ще го питат. Как ти издържа всичките тези наранявания от нас? И той ще им каже. Той ще ги събере. Прекрасен ден ще бъде това. Славен ден ще бъде това. Когато Христос дойде при Израел, при Господ Исус Христос, нека този ден да дойде по-скоро. И в 9 стих. И третата част аз ще прекарам през огън, пречиствайки ги както се чисти среброто, и ще ги изпитам както се изпитва златото. И ще призовет моето име, и аз ще ги послушам. Ще река, тия са мои люде.
Израел. Хората, които отхвърлиха Господа, народът, който го отхвърли, когато Той дойде отново. И тогава Господ ще им каже, ще река, тия са мои люди. И те ще рекат, всеки един от тях, Господ е мой Бог. Този ден идва, аз се моля, Той да дойде по-скоро в името на Исус. В Исаия, 25 глава, от 9 стих. Исаия, 25 глава, и в оня ден ще рекат, ето Тоя е наш Бог. Чакахме го и Той ще ни спаси. Тоя е Господ. Чакахме го. Ще се развеселим и ще се възрадваме в спасението му. Моля се, ти, който имаш тази възможност, когато Той дойде, да не си сред тези хора на земята, ти да бъдеш с Него. Хората на земята тук ще бъдат разделени на две. Другите ще бъдат онези, които са го отхвърлили. В Откровение 6 глава, от 15 стих. И земните царе, големци, хилядници, богати и силни, всеки роб и всеки свободен, те се скриха в пещерици между скалите на планините. И казват на планините, паднете върху нас и скрийте ни от лицето на седящия на престола и от гнева на агнето, защото е дошъл великия ден на техния гняв. И кой може да устои? Тези са втората група от хора, които скърбят, които плачат, които са отхвърлили и са го отхвърлили до самият този последен ден. Докато Израел се е молил, той се е покаял, но множествата езически народи, те няма да избегнат осъждението. При второто пришествие на Христос ще има неизбежно осъждение на закоравените грешници. Изведнъж, когато те осъзнаят идващият гняв на агнето, идващо в слава, това ще ги принуди те да скърбят, да плачат и да търгуват. От една страна радостта за изкупените, от втора страна тъгата за разбунтувалите се. И трето, гаранциите от страна на Бог за второто пришествие на Христос. Отново в Откровение 1 глава, 7 стих и в 8 стих. Ето, иде с облаците и ще го види всяко око. И ония, които го прободоха, и всички земни племена ще възридаят поради него. Така е. Амин. Аз съм Алфа и Омега, началото и края, казва Господ, който е, и който е бил, и който ще бъде. Всемогъщия. Виждате в 8 стих. Потвърждава всичко това, което четахме в 7 стих. Исус ще дойде отново. И Йоан беше така развълнуван относно това, което говореше. И той дори отговори на тези думи. Така е, амин. Когато Йоан чу това, ето, иде с облаците и всяко око ще го види. Даже тези, които го прободоха, ще го видят. И всичките земни племена ще възридаят поради него. Той използваше едновременно и гръцки, и еврейски език, хибро. Той не можеше да се контролира. Говореше на двата различни езика. Той казваше да, да. Казваше да, амин.
С две думи, направи го, така е, амин. Използвай думата така е и думата амин. Когато Йоан чу за идването на Господ, беше така развълнуван, защото той почна да говори на два езика. От една страна, за евреите той използва хибро, от друга страна за езичните използва гръцки. Той казва, слушайте хора, да, така е, да, амин, да бъде. Гърци, евреи, чухте ли, че този Христос идва и той идва отново? Да, така е и амин. Да, да бъде. И то ще бъде. И така, че Христос идва, Господ идва, на самия край, на книгата на Откровение. Отново Йоан не можа да скрие вълнението си относно идването на Господ. В последната глава той каза, навярно идва скоро, той моментално отговори, амин, дойди Господи Исусе. Виждате вълнението и колко е развълнуван той относно това да чуе, че Господ идва. Този 8 стих, нека да го видим отново. Аз съм Алфа и Омега, началото и края, казва Господ, който е бил и който ще бъде. Всемогъщия. Тук е самият всемогъщ Бог, който ни уверява относно това, което е казал в 7 стих. И той ни говори за колко сигурно е това, че Христос ще дойде. И той иска да потвърди това, че нищо не може да попречи, да отмени, да обърка и да преустанови програмата и плана за идването на Господ. Първото нещо тук е неговото всезнание. Първата буква на азбуката. Аз съм Алфа и Омега. И последната буква на гръцката азбука. За какво е азбуката? Азбуката е изумително нещо за да се запазва и да се съобщава знанието. Всичките 26 букви са това, което с тях можеш абсолютно всичко да напишеш. Всичките думи, всичките те са създадени от тези 26 букви. Тази азбука ни дава знанието, запазва знанието, съхранява го, открива го, съобщава го. И той каза, аз съм азбуката на цялото знание. И потвърждавам, че съм всезнаещ, че като всезнаещ, че този мой син ще дойде отново. И аз съобщавам това към вас. Знанието на Алфата и Омегата, то ни декларира и заявява, че Христос ще дойде отново, да бъде така, да бъде амин. Така е, амин. Второ, всеприсъствието на Бог, който е бил, който е и който ще бъде. Той казва, аз присъствам навсякъде. Няма нищо в никой ъгъл на земята, който може да скрие, да попречи планът ми идването на Господа. Вечно съществуващият, вечно присъстващият, той потвърждава и ни уверява. Той винаги е там. Той никога не е в почивка. Преди него не е имало нищо и след него нищо няма да има. И той винаги е съществувал, и той знае всичко, и той присъства навсякъде. И няма нищо, което може да попречи на това, на идването на Господа. Той каза, аз го потвърждавам, аз ви уверявам в това нещо. Моят син ще дойде. Христос ще дойде отново. И трето, тук имаме и всемогъщието на Бог. Всемогъщието на Бог.
Защото той каза, все могъщия, поради своята сила, каквото и да е планирал, нищо не може да му попречи на плановете. Той е всемогъщия Бог. Той може да срази всякаква съпротивителна сила, която пречи на идването на Христос. И тук той казва, аз, всемогъщия, който знам всичко, който присъствам навсякъде и наблюдавам и съблюдавам всичко. Аз стоя тук пред вас, всемогъщия, и ви декларирам и ви заявявам, че този мой син, той ще царува в царството. Той ще царува. Той ще управлява на цялата земя, по целия свят. И ще стои на трона. Той идва. Той идва. Всемогъщия. Тогава потвърждава. И ако той го казва, нищо не може да му попречи. Че Христос идва отново. Вижте, Бог потвърждава идването му. Ангелите потвърждават. Те ни уверяват в това. Изкупените ни уверяват. Певците ни уверяват. И се казва, той да сме готови. Ще бъдете ли там? Готови ли сте? Да бъде така. Така е. Амин. Нека да се изправим и да се молим.